Здравейте, YouTube! В днешния епизод ще ви покажа как сами да си сменим диференциалното масло вкъщи. Като за улеснение за видеото, аз съм избрал да повдигнем колата на подемник, за да мога да ви го покажа. Първо трябва да премахнем тази голяма V-образна кора. Това са инструментите, които ще ни бъдат нужни. Масло, около 600 мл с вискозитет 75-90. Чистител за спирачки, задължително чисто нови пробки и някои инструменти. Разбира се, с шприц, с който да налеем маслото. Едно от хубавите неща, които са при предния диференциал, е, че имаме и пробка за източване, защото за разлика от задния, където няма, тук е улеснено, имаме пробка за източване и пробка за наливане. Започваме с премахването на около 20 или повече винта, като бих препоръчал да отделите време и да се премахнат на ръка с тръсчотка или с отверка, защото резбата отзад е на втулки, които са пластмасови, и ако се изкушите да развивате тези винтове с пистолет, бихте могли да нараните резбата и след това ще имате проблем при завиването. Разбира се, може да запълните с друга пластмаса и чрез самонеразващи винтове да решите този проблем, но когато се вземат предварителни мерки, след това главата не ни боли. Винтовете са доста, затова ще ви разкажа някои неща през това време. Както казах, ще наливаме оригинално масло с вискозитет 75-90, закупено от Auto Bavaria. За целта ще използвам един шприц с един маркуч, който директно влиза в пробката за наливане. По правило, когато имаме две пробки, винаги развиваме първо пробката за отвиване и чак след това пробката за източване. Логиката зад това е, разбира се, защото ако първо източим маслото чрез пробката за изтичане, а след това пък не можем по някаква причина да отвием пробката за пълнене, работата ни е спукана, както се казва. Затова, много важно, първо се отвива пробката за наливане. Предният диференциал, разбира се, подсказва за това, че колата е 4x4 за движване, като раздатъчната кутия се грижи кога да бъде на предния или на задния мост предавано от движението. Тези три агрегата, предния диференциал, задния диференциал и раздатъчната кутия, са изключително пренебрегвани от към смяна на масла. От една страна, може би най-голяма вина за това имат производителите на автомобилите, тъй като те декларират, че течността е вечна и не трябва да се сменя. Но както ще видите от самия цвят на диференциалното масло, когато се източи, цветът далеч не е този прозрачен кихлебарен, който ще бъде налят, а е по-скоро към черен цвят, което само под себе си подсказва за това, че това масло не само не е вечно, но и трябва да се сменя на много по-малко километри. Настоящият двигател е с около близо 80 000 км. Така че сами ще видите на тези километри какъв е цветът на маслото и затова бих препоръчал да се сменя на около 40 до 50 хиляди максимум. Тази кора е с изключително странна V-образна форма. Ако имате догар, който да ви помогне, ще бъде наистина от полза, най-вече при финалното сваляне и поставяне, тъй като не е много удобно сам човек да я свали, но разбира се, ако нямате тази помощ, ще се справите без проблеми сами, стига да не ви е страх да се понацапате малко. Развиваме и последните винтове. И внимателно поставяме кората на земята. Със сигурност съм могло това да бъде разделено на 3 отделни части, вместо да бъде една цяла V-образна част, но инженерите от BMW със сигурност знаят по-добре от нас. Ето това е пробката за наливане, която първо развиваме. Тя се намира отгоре и отстрани, от към шофьорската предна лява гума. Задължително, отново повтарям, трябва след това да се поставят нови
пробки, защото от вътрешната страна на пробките има една финна гумена гарнитура, която с течение на времето се сплесква и оттам е възможно да се получи изтичане на масло. И след целият труд и най-вече не ефтиният материал, с който наливаме маслото, неговата цена е над 100 лева за литър, така че за една 7 лева струваща пробка не си заслужава човек да спести и след това да има главоболие. Отбиваме внимателно маслото, като много внимавайте то да не е горещо, затова се препоръчва колата да има време да изстине. И както виждате от неговия цвят, далеч не е прозрачен и хлебарен, както е на чистото наум. Оставяме хубаво да се източи маслото и завиваме пробката. Забърсваме внимателно и след като поставим пробката ще изчистиме с чистител за спирачки. Целта на това упражнение е да се премахне омазняването около изтичането на маслото и да ни покаже, ако действително имаме някакъв теч, много лесно да можем да го разпознаем след това, да не се чудим дали това е било в следствие при смяната на маслото. Както казах, пробките имат гумен пръстен от вътрешната си страна, затова използването на динамометричен ключ е задължително, за да не пренатегнем и да сплескаме предварително това уплътнение. Както на тази пробка, така и на тази, която е за пълнене, стойностите са 60 Нм. Тъй като в близост до пробката има сензори, аз използвам парцал, с които да ги защити да не се пръсне обезмъслител към тях. Преминаваме към пълненето. За съжаление, батерията на апарата падна в момента на пълнене, но то е изключително лесно. С целия шприц, както бихте предположили, се засмуква и се пренася флуида в скоростната кутия през пробката. Отнема няколко минутки. След това с нова пробка завъртаме и отново затягаме на 60 Нм. Местото е неудобно, така че внимавайте да не изпуснете пробката, ако случайно ползвате лиген за източване и стоянка да падне вътре в него, така че препоръчвам, ако искате и на самото гедоре на крайника му да сложите някакви лепенки, които да захванат пробката, докато я завивате. Отново пръскаме внимателно с чистителя за спирачки на местата, на които се е стичало старото масло. И започваме обратния път за монтирането на тези 20 и повече винта. Убеждаваме, че няма никакви течове. Финална инспекция. И вече може смело да караме.